дошли на драконските тренировки. Днес ще се учите да се биете с дракони. Болка, обожавам я. Да започваме! Защо не минеш да потренираме? Май доста тренираш! Е, останахме само аз и ти, а? Не, само ти. Внимавай, хълце! Може ли в класа с готините викинги? Някой опитвал ли е да дресира дракон? Никой не е оживял, за да каже. Всичко е наред. Няма да те нараня. Да видим дали ще се получи. Сега ще го направим бавно и внимателно. Хайде, давай! Хайде, давай! Спокойно, просто го уплаши. Аз ли го уплаших? Всичко, което знаем за тях, е погрешно. Нека ти покажа. Или ние ще ги довършим, или те нас. Огън! Няма нужда да се бием с тях. Само така! Какъвто и да е краят, той ще е днес. Какво ще правиш? Нещо откачено. Участвам. И аз. Бройте и мен. Аз харесвам плана. Давай. DreamWorks представя как да си дресираш дракон. Дребен е колкото... Махнете го! 3D в избрани кинотеатри. Очаквайте през април.